Вокс чихуахуа. Ей, как ми беше умръзнало това лошо време. Добре, че грее на слънчетата да си се видя с моето приятелче Леми. Предстоят празници и ще пътувам на село. Всеки път, когато се съберем, става голяма веселба. Само дето мама малко се изкуси от стола. Така си падна на дъто, само дето не можахме да я снимаме. Нищо, ще го преживее. Срамота щеше да не отидем до центъра и да не видим прекрасната великденска украса. Леми беше особено привлечен от фонтаните, аз не чак толкова. И зайците не ми се понравиха много отблизо, малко страшни големи ми се видяха, но все пак се снимахме. Нямаше как да не си извоювам малко от вълшебния кашкавал. А после си поиграхме в любимата пицария. Такова тичане беше. По едно време мама гушна Леми малко да се поуспокои, че много енергия, много нещо има той. Аз през това време се разходих с Еля Катя. То доде се усетих, стана време за почивка. Весели празници!